Ротари клуб Самоков по случай 20 годишния юбилей на Ротари клуб Самоков. Аплодисменти за вас! Приветстваме с добре дошли нашите гости. Пас дистрикт гуверньор Виолина Костова, кмет на община Самоков господин Ангел Джоргов, заместник кмет на община Самоков госпожа Люба Кленова, заместник кмет на община Костенец Маргарита Минчева, общински съветници от община Самоков, президент на Ротари клуб Панорама Солон Милтос Стелидис, нашите приятели от Ротари клуб Панорама, от Ротари клуб, извинете ме, София, Ротари клуб София Сити, Ротари клуб София Балкан, Ротари клуб София Сердика, Ротари клуб София Интернешнъл, Ротари клуб Гоце Делчев, Ротари клуб Сандански, Ротари клуб Хармали, Ротари клуб Кюстендил, Ротари клуб Разлог Банско, Ротари клуб Стара Загора, архиерейски наместник отец Михаил Колев, протоиерей отец Любомир Мишков, доктор Камен Николов, доктор Пламен Николов, не смелите с аплодисментите, джаз легендата отново Васил Петров и неговата красива половинка Маргарита. Приятели и партньори на Ротари клуб Самоков от Сънъца, ти си доброто, Габриела, Мария и Димитрина. Да бъде благословено името, да бъде Твоята воля, дай ни здраве, дълголетия и добри дни. Покажи своето благоволение към нас, ротарианците и нашите семейства. Приеми нашите молби цялото човечество да бъде изпълнено с доброта, живот, мир и любов. Амин. Химн на Република България. Добър вечер, уважаеми гости! От мое име и от името на членовете на Ротари клуб Самоков приветствам с добре дошла госпожа Виолина Костова, пас дистрикт гуверньор на Ротари България, наша съмишленичка, приятелка и ротарянка с голямо сърце. Добър вечер и вие, приятели и ротарянци! Добре сте ни дошли!
Добре дошъл и на кмета на община Самоков, господин Ангел Джорбов. Добре дошла и на заместник кмета на община Самоков, госпожа Люба Кленова, наша също приятелка, която ни подкрепя в инициативите и идеите ни. Добре дошла и на заместник кмета на община Костенец, госпожа Маргарита Минчева. Благодарим. Добре сте ни дошли. Приятели, добър вечер! Днес всички ние, 27 човека, които сме членове на Ротари клуб Самоков, сме особено горди. Клуб, който е учреден в далечната 2003 година от шепа ентусиасти от града, решили да служат за общността ни. Чартиран още същата година, на 23 ноември, в голямото световно семейство на Rotary International, като част от Дистрикт 2482 Ротари България. Клуб, който през всичките тези години, които са и много и малко, е преминал през какво ли не. Като започнем от първоначалния ентусиазъм на учредителите, минем през съществувалите вътрешни противоборства, след това единства, много възходи в развитието на клуба. Ще акцентирам върху две неща, които за нас са два изключителни подаръка за рождения ни ден. Първо, миналата година, през месец април, точно в тази зала, направихме един пролетен благотворителен бал, с който стартирахме един наш проект, наречен Път към ново начало, за финансиране и обновление на Общинския център за социална рехабилитация и интеграция на деца с увреждане. Тогава, приятели, ние не вярвахме, но в този бал събрахме сума малко над 30 000 лева. И не ги вложихме веднага. Решихме поне да ги удвоим. И кандидатствахме с този си проект пред фондация Ротари към Rotary International за одобрение на така наречения Global Grant. След година и повече наистина изключителни усилия от наша страна, Global Grant-ът ни беше одобрен и малко преди рождения ни ден дойде и финансирането, което е малко над 75 000 лева и всички ще бъдат вложени в Общинския център до стотинка. Много пред вас, приятели, които миналата година дарявахте, това надмина и най-смелите ни мечти, защото за 20 годишния си юбилей Ротари клуб Самоков вече има своя одобрен международен проект. И биха били само думи, ако не бяха изпълнени с съдържание, така както го правите вие. И наистина много ви благодаря, че не само през изминалата година, но цели 20 години ви избъдвате мечтите на много хора. И защото наистина няма нищо по-удовлетворяващо и по-силно от това да правиш много добро, да правиш много добро безкористно, да служиш и с много любов. Ви пожелавам още много пъти по 20 години да сбъдвате мечтите на вашите общности, на много хора и не само. Убедена съм, че ще го правите с много любов. Убедена съм, че много млади хора ще последват вас в клуба и вашите дела, защото те заразяват. И ви пожелавам на вас и на вашето семейство, защото идват светли празници, наистина много здраве, благополучие и много моля, наистина, нека всички да станем на крака и да аплодираме Ротари клуб Самоков. Честити 20 години! Леко стигнахме до темата за Ротари. Неизбежно беше след това да се опитаме да за кратко време, и действително го направихме за кратко време, не по-малко че от 6 месеца, което е рекорд за Ротари чартиране на клуб тогава, да създадем Ротари клуб Самоков, да привлечем
хора, които истински искащи да променят нещо в обществото, да бъдат полезни на обществото. И хора, които с огромно желание и ентусиазъм се включиха в идеята Ротари. Сега, след 20 години, виждам, че това, което сме засели, вече не само е покълнало, а то е станало едно голямо дърво, което има своите плодове, което работи изключително добре за Ротари. Не само на местно ниво, а и като цяло. 2005 година бяхме една специализация в Холандия и нашия клуб беше на 2 години. Традиция в Ротари, когато видиш знака на Ротари, да посетиш този клуб. Бях се взял необходимите неща, флагче, стъпачка и така нататък. Посетих този клуб и се оказа, че съм най-младия. Бях на 42 години. Попитах ги на колко години техни клубите ми казаха, че на 98, а тази година празнувах през 100 години Ротари. Аз пожелавам на Ротари клуб Самоков да стигне тази възраст, защото лицата, които виждам тук, са горди наследници на нашия клуб, а може би някои са били родени. Така че на добър път Ротари клуб Самоков. Като ръководството на болницата и началникът на отделението отсъстват по много уважителни причини, на мен се падна честта да изкажа нашата благодарност за каузата, която Ротари тази година осъществи. С парите, които ще бъдат събрани, ще бъде закупена наистина нов набор за операционната, което се надява да улесни нашата работа и да повиши качеството на нашата работа. И понеже наближават най-светлите празници, Коледа и Нова година, аз искам да пожелая на всички тук: бъдете здрави, обичайте се и вярвайте в доброто. Тъй като вече сме в пълния си екип, искам да поканя при мен кмета на община Самоков, господин Ангел Джоргов. Негова ще бъде честа, както и наша, че успяхме да учредим Ротари общностен корпус, в който служат млади, талантливи, инициативни младежи и наши доброволци. Моля да заповядат Нели Попова, Петя Попова, Георги Стоилов и Венеса Кростева. Здравей, Карл, някак си. Чакай, дистрикта Петя. Даже световния край. Засичам чужди остани и търся Уви, така стоят нещата, стари мой приятелю. Махни с ръка и дай ръката, изгода забрави. Щом тази нощ е много снежна, нежели дуваш ще е деня, за да поемем него сон.
танцуваме още в самото начало, така че това е моята първа покана за танц към всички вас. Final curtain, my friend, I'll make it clear, I'll state my case, which I'm certain I've lived the life that's full. I travel each and every highway and more.
Please be true.